Здравейте, приятели! Това съм аз, Данчо Про. И Noob Girl, но не сме заедно. За това, но може и да не сме заедно, но ще оцеляваме в Bed Wars. Аз ще взема първо това. Ти до къде си? Честно казано, до никъде. Аз вече си имам всичко. А къде е моя? Моя дори не е построил кравати. Леглото ми. Така, отивам за още. Моя къде е? Напусна ли? Моя май напусна. Така ще ми е по-лесно да те победя. Ти кой отбор си? Аз съм отбор оранжеви. А ти? Аз зелен. Добре. Значи аз пак съм по-силен. И моя се разби. Моя? Да, но поне никой не е разрушил леглото ни. Това ни е първото видео. Така че добре дошли на канала ни. Той се казва Game Stars. и много ще ми е приятно, ако се абонирате. Да. Лайковете ви ще ускорят появяването на видеа. И ако наберете поне 50 лайка за първото ни видео, всеки ден ще пускаме. До края на месец. Само когато слагате лайкове, не забравяйте да се Абонирате. Така вече стигам към центъра. А ти разбра ли мистерията с твоя съотборник? Май напусна играта. Нищо. Моя за втори път падна, защото бърза. Леон ли се казва? Да, Леон. Но въпреки, че Леон не се пише така. И да ви кажа, той редува месе и аз веднъж пускам и той веднъж пуска. Ако искате да ми видите ника и как изглежда, ще отидете на нейното видео. За сега взимам злато. Може да имаме отделни канали. Да, защото е малко неудобно. Да. Аз си купувам... Аз имам 4 злата и гледам къде мога да се спусна. Надявам се да не се... Ето тук мога. Ние сега взимаме колко се може повече злато, защото имаме вече 4. А ти? Как си сама? Много е сложно да играеш сам и може да ги бия. Нали, гласувайте за мен, а не за Данчо Про. Но аз пак ще те бия. Мисля да се връщам. Може ли се построим някъде другата? Или се мъкна от себе? Значи и вие играете тази игра, много е приятна. Да. Казва се Bed Wars и в Майнкрафт и ще пускаме видеа за Among Us и за Майнкрафт и за Браво Старс. Brawl Stars. Аз много зле се строя. Моите най-лошо качество. На мен пък да строя ми е едно от любимите неща. Защото е много лесно. Връщам се с 5 злата. Никой не се строи към мен, това е много добре. Аз отивам с 5 злата. Иначе Лилавия майка ми и аз падам. Поне имаш легло. Така, купувам
теб те купуваме. И Ако те леко ви слагаме. бъга, не се притеснявайте. Мгм. Добре. А сега ще погледна колко струва лазурит. Толкова малко аз ще си купа лазурит. Че, Данчо, За един меч. кажи как стана професионал. След много тренировки, накрая станах А про. колко обичаш алмазите? С почти цялата си душа. Който обича диаманти, слагай лайк. Аз за сега много зле. Да, съм си малко добре. Дори пак По-добре съм това си. възможно ли е? Значи Да. моя ник е малко старен, така че не пишете лоши коментари. Да, аз като посъбера злато и разни други полезни неща за мен. Никой не се строи към мен и това много ме радва. И никой не се строи към центъра. Аз се строя. Да, ама аз вече имам 8 злати Ти ли си? слитки. Виж ме. Обърни се към... Виж ме моста. Аз съм срещу тебе и аз. А ти си там. Аз съм... Да, аз вече с 9 злата мога със спокойна душа да се прибирам. Скачам. Иначе, който не може да строи мостове, ставте лайкове и се абонирайте. Добре. А сега ще си купя нещо. Лък и разни други неща. Мой е купил книжка, ама не знам защо. Така, броня. Ще купя железна. Също ще си взема диамантен меч. И после ще избера. Сега ще я омагиосам. Добре. Трябва ми обаче и нива. Ти каква броня имаш? Броня. Аз имам желязна. Значи не се страхувайте, леко говорим на руски. Да, защото малко така. Аз за сега взимам Утре опита. те Излезе ново видео. на Among Us. Който я харесва и играе, давайте лайкове. Добре, а сега мога да си омагиосам диамантения меч. Какво мога? Ще взема Това острота. си на центъра. Защита от снаряди. Защита от снаряди. Защита. И защита от снаряди. Твоя ме бие. Сега ще си заменя. Не, твоя ме уби. Давай същия дух моя. Не знам какво сега да правя. Аз вече съм много добър. Много добре се развих. Чакам докато твоя си тръгне от центъра. Ще си купя и лък. Едно злато. Аз много съм сега не... Ужасно при мен става. Нищо. Сега ще Аз ще си взема лазурит. Още лазурит. И стрели. И ще съм мега добър. Още стрели. Ето толкова стигат. И ще си омагьосам лъка на мощ. Вече мисля, че съм доста добре развит. И 2 съндъка ще си взема. Какви леги имате Браво Стар? Легендърки. Какви легендърки? Добре. Аз мисля, че си купих едно безполезно нещо. Сенди, Бол, Сърч. И Гейл, но не знам. Гейл и Сърч. Те са хроматически, И падна.
Отново ли? Виж аз вече какъв съм. Вече имам цяла железна броня, омагиосна при това, лък, диамантен меч. Да, ще отида на някой друг. Или за злато. И ако някой ни пита дали сме брати с сестра, да. Добре, чакай сега какво мога. О, да. Добре. Нямам нужни неща да купя. Ти на центъра ли си? Не, но ще отида сега. Значи, един въпрос ще ви задам. Аз го знам. Новиките обичат повече златни блокове или златни слитки. Да, напишете в коментарите. Вие се разминахте с червен. Да, взимам железна кирка. Това не си ти, нали? Да. И отивам. Те се тимат! Това е забранено. Нищо. Ти отново ли падна? Да, те се тимат. Чакай, ще взема и блокове. Те се тимат. Внимавай от двете, Алекс. Те се Добре. тимат наистина. Еми ти по-добре да се пазиш, но мен не ме Тимат на плаши. моята база. Мен не ме плаша, ще отида да ти помогна. Те се тимат. Нищо, отивам бързо, ще ти отивам бързо. Убихме. Краватката Това не е ли? позволено. Ако сте брат и сестра, не се тимите. Тимет. Кой е твоя остров? Зеления. Но ще ме убият. Да, видяхте. Отивам да ти помогна. Аз се махам. Ако ще ме. Бързо ще им отмъстя. Изтичам да им отмъстя. Убиха ме. Нищо. Нали не се сърдиш? Добре, аз ще отида, ще ги причакам. Не се сърдете, ако те убия. Аз сега ще ги убия. Зеления. Лилавите и червения се тимат. Добре, Това това е забранено в играта. Сега ще отида на този остров. Мисля, че е зеленият, нали? Да, те са там. Добре, ще се опитам да ги спра с много добра броня. Те са слаби. Едната има тази на точки броня. Аз не знам как се нарича. Ще те науча. Убий. Убих едната. И втората я убих. Те не бяха никак силни. В сундука има разни ресурси. Благодаря, такива нубове сте. Защо всички на този свят вече станаха нубове, ми е интересно. Добре, аз ще отида. Аз ще отида да видя какво става. Така. Не! Направих мега грешка. Отново. Падна ли? Паднах. Но нищо, ще отида да си взема нещата. Имаш ли злато? Трябва да отида за злато. Но ми хареса А ти как на само кой ги остров убих. си? На оранжевия. Жълт ли платин? Оранжев. Жълт, да. Ето те, без нищо си. Като лошара. Мгм. Моя може да ми купи нещо. Защото той е по-богат. Сега. Така се връщам при моя. Да видим нещо, ще ми купили. Така ще видя какво имам вътре.
Добре, маймон няма да ми купи нещо и аз за това ще ми се наложи да отида. Сам. Без нищо. Без блокове. Ай! Сам не падай! Така. Добре, няма ли да ми вземе нещо? Не. Аз му взех милион неща. Така, затварям. Иначе, не се тимете, защото някой читър честен може да ви забъга акаунта. Мгм. Кой беше? Хайде така. Ето ви да отидоха на... Да, знам. Аз сега ще бягам от тях. Така, взема тук поне терасата. Така поне знам един трик как да се избяга от втория етаж. Ето ви, от който не се... Лавите. Добре. И скок. Мисля, че 3 злата ще ми стигнат. И какво искаш да си купиш? Меч. Не отново да не чувам. Иначе вие имате много странен пост. Добре. Това купил ли ти е не? Не. Провери в съда. Така ще си купа диамантен меч. Кажем, когато свърши. Добре. О, той ми даде лазурит и диамантен меч, който аз вече имам, така че всичко си е добре. Кое е това? Острота. Броня каква? Значи е тази лавата, която имаше Ето такава ще взема. броня. Стои на място и можеш да отидеш на Лилавия остров и да... Да, на първо ще си остава нещата. Добре, къде отивам аз? Добре. Добре, качвам се. Ай, там има една лилава. Тая ли е скуп... тая е снупка броня. Ай, тя има златна ябълка. Тя избра да умре. Той обаче сега ще остане всички без легла. Но поне аз имам диамантен меч и добър съотборник. Да се държа до него. Можете да отидете да убиете Лилавата. Добре, чакай моя. На техния остров ще тя сама и е без нищо. Чакай моя. И на червената моля се да иде. Аз сега планирам да, не му, да се движа близо до... Червената я няма. Червени си... Така. Тичам сам да не Само аз падна. ли бе... Да, само вашия екип умря. Аз бех Но сама. после ми хареса как ги уби, защото беше много готин. Така. Но аз не искам нищо. Май ги беше страх от теб. Иначе знаеш ли как те направиха едната да ме удря, да ме убива? А другата да ти руши леглото, нали? Да. Не гадно, ако се... Аз ще се движа близо до моя, защото той има по-хубава броня. Чакай малко, ще отида и аз да си омагьосам моята. Защо пък не? Вие на кой остров сте? На оранжевия. Добре. Чакай.
Чакай. Лазурит. Трябва ми лазурит. Оставям го. Сваляме бронята. Иначе, Добре. вашия любим блок в Майнкрафт кой е? Да, напишете. Моя, например, е злато. И То пръст. се знае, че твой любим блок е злато. И пръст. Земя, сериозно. Да. Така. Кой е на центъра, да кажа? Добре, значи слагаме я. Твой отива на фиол. На На лилавите, добре. Аз ще отивам, значи да му... Една по една М. Една. Да, мога ги уби. Две, остана само червените. И ще биете с твоя. Само да ви кажа, че червените не са си на своя. За малко да падна. Червените не са си на своя. Отново за малко да падна. Трябва да си подобря скила на ходене. Кой сега ще... Добре, къде са червените ми? Скажи. Чакай да кажа. На техния остров. Не. Мой. Има два сундука, ако искаш, може да ги... Добре, отивам. Това май отива. Те са май на моя. Не знам къде са. Те май също са доста са харчи. Защото като гледам, те също сигурно са добри. Еми тогава вече трябваше да сме спечели. Тук има сундук. Добре, нищо важно нямат. И във втория пък е празен даже. Е тогава къде са? Дали пък не са на друг остров? Да, там са. Да, бихме. Приятели, това беше и днеска бихме. Не забравяйте да се абонирате. За канала да слагате лайкове и така ще ускорите процеса на излизането на видео. Чао!